Здравейте хора, днес ще ви покажа как да се инсталирате Need for Speed Most Wanted и ще ви покажа как, защото сега ще видите, че от Google Play е платена и 8,78, а не виждам защо да ги давате тези пари, при положение, че от Google може да се изтегли напълно безплатно. Така, ще има линк в описанието за този сайт, който е самата игра, откъде да се изтегли, и давате най-надолу. И има виждате, 3 Download Now. Цъкате второто, ако искате да е с хак. Ако искате да е обикновена игра, натискате някое от другите две. Ако е с хак, нали второто. Натискате го да се изтегли и като се изтегли вече, аз няма да го тегля, защото имам инсталирано и няма смисъл. Отваряте файловия менеджер, който иде на телефона ви и там Download цъкате папката и намирате играта. Ето я. Need for Speed, Most Wanted, там бла. Цъкате Install и ето Need for Speed, Most Wanted. Това ще ви излезне и трябва да цъкнете инсталиране. На мен ще ми даде грешка, че вече съм инсталирал и не може пак да инсталира. Ако имате проблеми и ако не можете да инсталирате, отивате в настройки, отивате на сигурност и където пише неизвестни източници, трябва да сложите тика. Защото като не е инсталирано от Google Play, и нали може да има вируси, ама в този случай няма, така че няма какво да се притеснявате. После инсталирате играта, нали? Стартирате я и при стартирането ще ви даде, че трябва да си изтегляте ни 608 мегабайта. На мен няма ми ги даде, защото вече съм я играл, нали? Така. Сега ще ви покажа за какво стана въпрос. Мисля, че играта е доста хубава и си заслужава да я инсталирате. Ето е играта, тук коли, вижте колко пари имам, 8 милиона. И като я купа, примерно, тази кола си има вече. И опа, всички съм ги купил, не, тази не съм. И виждате, сега имам 8 милиона и като я купа, ето имам 9 милиона вече. Когато купувате неща, парите се дигат. А тук те не са отключени, защото нали, те са го направили поне нещо да е интересно в тази игра. Ако всичко е хакнато, няма да е толкова интересно. И като съберете едни пъта от състезанията, ето аз имам 57 000 и се включват коли и ги купувате и така. Като цяло е доста интересна играта. Надявам се да съм бил полезен и това е от мен.